И съм убедена, че вие всички харесвате нашата музика и нашите изпълнения. Особено сме щастливи, че тази вечер сме с вас. Написала съм си едни думички, обаче няма как да не изразя радостта си от това, че сте дошли да дължите нашия концерт. Thank you.
1974 година от музикалната легенда Шарлот Бравур за британски сериал «Седемте деца на жената» и бързо се връща в един от най-слушаните хитове в Великобритания. По-късно песента тя заживява отново филм в живот. Тогава Елвис Костело я записва, записва и самия Азнабур в нов аранжимент и песента звучи в началото и края на един много красив филм «Нотинг Хил». Джулия Робъртс и Хю Грант. Ще чуете в изпълнение на нашия колега и преподавател по поп и джаз пеене, главно и Панайот Пивков, Венелин Андреев.
поглед на теб. Няма нищо, с което бих могъл да те сравня, да те докосна. Би било като да те се докосна до рай. Ако и ти чувстваш същото, което и аз, моля те, кажи ми, за да знам, че не сънувам. Не мога да откъсна поглед от теб. Аплодисменти за Дани Меса!
награда. Thank you.
вечер, когато изгрее луната, мечтая за чаровният принц, който ще дойде за мен. Някой ден той ще дойде и ще бъде красив и силен. И когато се появи, ще направя всичко, за да го накарам да остане. Може би ще го срещна в неделя или в понеделник, а може би във вторник ще е моят щастлив ден. Мъжът, когото обичам, Дамена Елап и нашата ангелогласна Боряна Бешева. Thank you.
своя самостоятелен живот и се превръщат в известни хитове. Уебър е носител на множество награди, между които Грами, Оскар, Златен глобус и Еми. В продължение на десетилетия неговите мюзикъли се играят на големи сцени на Бродуей в Ню Йорк и Уест Енд в Лондон. Тази вечер ще чуете свита, в която са включени едни от най-популярните мелодии от произведенията на Уебър. Котки, фандомът на операта Елита, рок операта Исус Христос. Съединили сме по няколко теми, които се преливат, но са и най-ярките образци на мюзикъла. Jesus Christ.
чухте в първата част на суитата. Насладихме се на музика от рок-операта Исус Христос, Супер звезда, написана 71-ва година и на най-известната песен Не плачи за мен, Аржентина, от мюзикъла Евита. Прозвучаха и мелодии от мюзикъла Котките, които Уебър пише през 81-ва година. Още тогава Котки е представен в West End в Лондон, а през 82-ва година и на Бродуей. Веднага печели критиката, публиката и много награди. Във втората част на сюитата ще чуете популярни мелодии от мюзикълите Фантомът на операта, песен и танц, аспект на любовта. Thank you.
В третата част на суитата ще чуете откази от известният и обичан мюзикъл на Едро Лойд Уебър «Фантомът на операта». За първ път той е представен пред публика през 1986 година в Лондон, където се играе до днес. Зрелищният спектакъл жени огромен успех и на Бродуей в Ню Йорк, където взема първо място по брой представления. Днес, 2024 година, спектакълът на Бродуей ще гостува в София. Април месец, цяла седмица, българите ще имаме възможността да съпреживеем фантомът на операта в изпълнение на Бродуей. Но фантомът на операта тази вечер ние ще ви подготвим с най-силните моменти от произведението. Thank you.
Thank you.
Shape up, is it needed? I need a man.